Аре, пръснах го. Пръснах го с C4-то. Отдолу, отдолу. Фърли го на хача. И той минава върху хача и аз го пръснах. Аш. Аре. А, той е... Той къде го бих дауно? Бари Кейни са. There's another one. GG Tigra. Oh, Thomas, could you have a crib movie? Lele! Yeah, you're a man. Show them pretty. Come here, big old Thomas, and try me things. Били го? Ей, пред мен е точно свилена и се клаши метала. Клоус ли? На много малко, да, клоус, точно срещу му. Идеал ме пред една тепка ме видя, това ти не може. Ето къде, ето къде беше, долу. Тя не е там, защото ще да ви. Опа, видя го. Ай, в дясно ти беше. Та, на много малко, последна, на много малко, много малко, бич, бич. Последна, много е на малко. Bravo, lele! Down to 5 seconds. Gamma ready. Protect the biohazard container at all costs. Check. Spill it. You can run, but you can't hide. Frag grenade out. Detected if you remain in this area. One op four remaining. Shoot us. Oh, no, rest, слиза, слиза, идва. Вече трябва виж. Нацелен е, но. Кой пингва с камерата, ретард? Убил. 125 точки. Фьюз. Убил. Още един. Още един. Аш. Stop pinging with the camera. Чакай, чакай, не пиквай, аз гледам, бе. Don't ping with the fucking camera, please.